мартеници. Чули, че идва 1 март? Готов ли си с мартениците? Мартеници, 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 мартеници. И добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа как се прави мартеница, за да закачим тези двамата. Да започваме. Така, първо взимаме тези двете прежди и взимаме по едно крайче. И ето така трябва да се получи. То трябва да стане поне към 20 сантима, така че ще отрежа се тук. Трябва да ни бъде малко. И сега ето тук отгоре го връзваме. Така, щом го връзвахме, ето така трябва да се получи. И сега почваме да въртим ето така двете с двете ръце. Едната прежда на тая страна, а другата прежда на тая. Да ги нагъваме. Така. Нали тази страна. Сега почваме другата. Така. И сега трябва да се съединят, но те, както виждате, не се съединиха, защото са малко заплетени. Точно за това ви казвам. Да започваме, за да можем да направим много по-повече. Аз обърнах идеята и с това запечатах бялата и ето така въртам. Това всъщност е готова тази част. Това беше втория начин, а сега това е третия начин. Същото е и почвате да въртите така. Трябва да бъде много внимателно, само че не е с пръст, а нещо друго. Земеделски производители, търговски структури за тяхна собственост. Това е решението. Няма друго решение. Липсват и правила за ценообразуване. Но след като от доставната цена от производителя до крайната цена, която получава потребителя е само от едно ниво, е между 55 и 90%. Цената се продава между 16 и 18 лева. За икономистите ръста на цените е следствие и на увеличените доходи. Последните 20 години вие имате нарастване на доходите от заплати и всички останали плащания средно с 8-9% на година. За тези 20 години вие само една година имате инфлация около 8%. Тогава, когато вие вдигате автоматично някакви плащания през бюджета, този, който вдига, не е този, който плаща. Но това, което се разбира от всички търговци, е, че някой ще има. И така просто трябва да го завържете. Чао!